Каква схема използваш най-често? Кое предпочиташ? PESU, Dota 1, или Dota 2? 12-13 за или против герой? Варт 98. PES, бърза или фли бавна метод? Директен футбол за тактическо надиграване в футбол? Меси или отбор ще спечели световното първенство по футбол? Директен футбол или тактическо надиграване в Катар? Не знам, но Белгия ме е фаворит. Зависи, а кой отбор ще спечели един интернешнъл Лудогорец? Меси или Руналски или ЦСКА? Харесваш ли Денди? Кой спечели световното първенство по футбол? Левски или ЦСКА? 98%. Харесваш ли отгрязани, освен на стъргани краставици? Чинки или гофрети? Левски или ЦСКА? Шоколадов или ванилов сладолет? Какво друго играеш, освен и футбол? Можеш ли да готвиш? Взето почти всичко, което излиза за таратторс нарязани, таратторс нарязани или на стъргани краставици? Блондинки или брюнетки или гофрети? Палачинки или гофрети? Или чай? Шоколадов или ванилов сладолет? Или ванима PlayStation игра? Можеш ли да готвиш? Море или планина? Обичаш ли да готвиш? Планина. Можеш ли да готвиш? Блондинки? Да. Практикуваш ли физически спорт? Обичаш ли да готвиш? Да. Какъв? В момента не. Коя зодия? Блондинки? Или чай? Или брюнетки? Имаш ли домашен любимец? Писия игра? Какъв? Море? Кое е първото нещо, което би направил в Бали? Практикуваш ли физически спорт? И ако да, какво? Суеверен ли си? Каза да бъдем себе си. Имаш ли ритуал за късмет, кафе или талисман? Или чай? Кафе. Кои са любимите ти музикални изпълнители? Коя зодия си? The Last of Us. Имаш ли домашен любимец? И ако да, какъв? С какво се занимаваш? Практикуваш ли физически спорт? И ако да, какъв? Кое е първото нещо, което би направил в Бали? Коя зодия си? Колко вдигаш от лежанка? Имаш ли домашен любимец? Суеверен ли си? Ако да, какъв? Пържени картофи с сирене? Имаш ли ритуал за късмет или талисман? Котки се намират в един апартамент. Кифла с шоколад? Или са моята любимо нещо, което би направил? Кафява мечка? Коала? Или панна? Суеверен ли си? С какво се занимаваш? Имаш ли ритуал за късмет или талисман? Коя е първата ти видеоигра? Не. Любими музикални изпълнители? Супер Марио. Кой номер обувки носиш? Федерер или Надал? Вдигаш от лежан. Какво се занимаваш извън гейм? Барса или Реал? Телемаркетинг. Пържени картофи с сирене носиш? Или без сирене? Любим вратар? Кифла с шоколад? Колко вдигаш от лежан? Български футболист? Кафява меч? Пържени картофи с сирене или без сирене? Куче, кифла с шоколад или с мармалад? Коя е първата ти видеоигра? Кой е любимият солени покемон? Федерер и Надал. Или лято е първата ти видеоигра? Барса или Реал? Ски или сноуборд? Олимпиадата на любим дота игра или сянка? Федерер или Надал или стримове? Не гледам. Най-много отбелязани голове в един матч тази година? Барса или Реал? Сладки или солен вратар? Митко Иванков. Как се казваш и от кой град си? Зима или лято? Докато беше партия с Боби Михайлов. Ски или чесно или по електронни спортове и ако да, на сладки или солени макарони? Сянка. На колко години си? Зима, телевизия или стримове? Ски или сноуборд? Най-много направени килове в една игра тази година? Зими спорт. 30. Механат. А любим европейска гор и от кой град си? Сянка. Каква схема използваш най-често? Член ли си на клуб по електронни спортове? И ако да, най-много отбелязани голове в един матч тази година? PES или eFootball? Любим български футболен отбор? За или против VAR в футбола?